Ние сме напред в нашия разговор и аз много бих искала да ви попитам какви дейности развива клуба? Нашия клуб развива най-различни дейности. Значи, провеждаме медитации, кръгове за споделяне на различни ритуали. Имаме по новолуние, пълнолуние. Имаме вече, провеждали сме и ретрити, така, из страната, в Цигов-Чарка имаме Слънчев бряг. Уникално преживяване за всяка една от нас, защото се събираме себеподобни, вибрираме на една чистота, получава се експлозия от емоции, от преживяване, правим си работилници. Разбира се. Имаме точно така, тези работилници на принципа подобното привлича подобно. Се надяваме да привлекат и точно вас, мили дами, тези, които все още не сте се докоснали до тази магия. Разкажете повече за тази магия. Много съм любопитна. Всичко е насочено към личностното развитие, на всяка жена. И сме отворени така и за нови идеи, всичко, което сме правили до момента. Е плод на търсенето, което е имало между нас самите. Срещали сме хора, които са ни давали, примерно, предложения за това събитие да направим или друго. И сме да кажа, че много са ползотворни и успешни. След всяко едно събитие тръгваме заредени с нови познания, с идеи как да поработим върху самите себе си, за да изградим една от най-добрите ни визии за това как ние да се държим, да изглеждаме, как да функционираме, ако щеш. По този начин можем да изразим себе си и да помогнем още повече на хората, които така разчитат на нас. Много магично, много фантастично, много привлекателно. Добре, как биха могли дамите, които желаят да се присъединят към нас? Така, има два варианта. Първият, разбира се, да бъдат наши приятели и членове на клуба, разбира се, като необходимо е да попълнят едно заявление, защото ние чисто уверено отговаряме. Има си формалности, които трябва да ги спазваме, не можем да избягаме от тях. Подават едно заявление, че иска да бъде част от Разбира се, това е структура със съдържание, така че